si tú te lo miras, si tú te lo miras, no partes con contenido. No voy crecida, voy a tu máquina, la que te vas a pensar la vida. Si tú te lo miras, si tú te lo miras, no partes con contenido. We'll be right back.
Thank you.
Ето! Мишка иска да каже нещо. Искам да дойде брата ми и Бончо! Виж него няма да пи от Бончо мъцикака! Ако е Бончо тука тогава!
За сега, който е срещнал Бончо, те поздравявам, братан. Много е доволни. И за най-добрия мазаж Гош от Северна България, Кържова го поздравя. Моя кумша Гошо. Така също много специално, как да ме руски от кругу. На здраве, как да ме. Thank you.
само не бува. Ама мочаморо, онай цикоро, онай лачоро, не бува. Ta liga, a mamoća moro, na slavo ne buva. A mamoća moro, onaj cikoro, onaj lađoro, ne buva. Amamo chavoro, onaj cikoro, onaj lačoro, mi buva. Kamere, kamere, anube. Amamo chavoro, onaj cikoro, mi buva.
И старите мачи да е, пишите и жандаря, а ну де. Пишите и жандаря, пишите и жандаря, и старите мачи да е, пишите и жандаря, а ну де, пишите и жандаря, пишите и жандаря. Поискай твоя тати,
очи. Дышат ли? Все же те, что ты и я. Ehranik Ти чека 10. Аре специално за тоа така. Аре сочи. Ето. Продължаваме, лаки пени не да, 20, 40, 60, само е сърто. Да бъде жива и здрава. Казалмушкия! Казалмушкия! Аре, социално и народи Казалмушкия! Продължаваме. И Ангелина. Коя пени е Ангелина? 50? За всички от Германия. Специално въбра ческите каски, които се награва в Германия. Айде за всички от Германия. Thank you.
Продължаваме. Сто. Чекай, бача! Със скоро пари. Ти чека два часа. Абе, хуцяваме ги на кей, хай! Германия! Продължаваме. Усултан и баритен. Лелята. 50. Само е за. Същия тече да продължава. Аре, специално за Германия. Хай! Продължаваме, кой е наред тук? Осалец? 20. Лакия Дашка! Лакия Дашка! Пария Дашка! 50 лева долу. И специално 5 лева за музиката. И би мина. 6 без 10. Айде, продължаваме. Продължаваме, Пац Алиса, най-добрия майстор. 20. Певицата да дойде тука, Манга и Минджаки Зар. Thank you.
Певицата моли да пее тая песен. Не, не може, забранено е. Аре само, карай само. Тога не искам Иминджа Кизар. Искам халас Иминчука. Давай Кичека. Баца лица, 40, кабазу ура, дърнето на две, айде специално, на две, на две, айде! Много си добър. И би... Аре, би Рашел! Имануела! Се бикали, 40, 50, шипка на барабани. Аре специално бика леки. Ай, ха! Аре тако, дай тако!
продължаваме, вика Леса. 70, 80. Лаки чича портокаля. Десет, двайси, трийси, четирси, петдесет ле долу дизим долу. Аре шипка на барабани, вика леки да Антонески, дай. Дай. Черен Витез. Терисе. Китара. Ара специална манувачка китара. Продължаваме, Митеса, 100 лева долу, Митес. Кукла Барби. Продължаваме бия шаса, 20, шипка на барабани.
Благодарим! Сега почваме с дарението от масите. Серия на фирма, да бъде жива и здрава. И ги Янка е Златковски Ромни. 30 лева. Бъде жизни и здраво, Рамба за Германия. Докара много пари да я докара. И Алка. 30 лева, да. Да бъдат живи и здрави. Един от катарна колежа си. 30 лева долу, как Сашо? Да бъде жив и здрав. 50 лева долу, Охани ли? И Чукаровски чалу, да бъде жив и здрав. И душа, и трени душа. И душа 50 лева, Наско за Германия, да бъде жив и здрав. Колегата Красим. Поздравям ви за много жив и здрав. Давай надаме. По как да мах 20 лева долара? Живи и здрави да са младоженците, обите си холандици, 50 лева. Охамал негари, 30 лева долара, да бъде жив и здрав. Обянес, 30, да бъде жив и здрав, Обонис. Окържили 20 лева долу да бъде жив и здрав. 40. 20 лева долу около 6 лева задачало у Маргаритес. И ви сел да, 20. 40. Обончос. 50 лева махама Обончос. Да бъде жив и здрав. Руска. 40 лева долара Руска. Не е мучас, е Руска. 3. Да бъде жив и здрав. Валес, Мишка Кучаров, 30. Валес дава 60 лева, бригадири. И Мишка, 30. Ема, да бъде жив и здрав. Кирил Дупунчи, все така да бъде здрав. Око често на дълго, винаги. Ока Канчос и Брачетка е била, 30 лева. Ока Костилдес, 30, да бъде жив и здрав. Кошикис, 20 лева долара, Мохамал. Кочарис, Околшус, 30. И Чоковски равнин, Чокос, Мохамал.
Кириселия до Чокос. Дай сега до Каркане, да бъде жив и здрав, най-добрия. 100 патрона! Сега после ще има поздрав, ще продължим Каркански 100 патрона. Това се е с 30-я глава, хомо. Олидири! Иди шляза! 20 тона да бъде живо и здраво! Сега тона 20 да се не скиди! 30 тона на Хома Мишкос! Иди гита! 30! Ока каме! Велеп! 30 тона! Антоне Самармости, да бъде жив и здрав. Шкаки. Ай, хаки! Не, не така. 10, 20, Кючек. Сам Кючек и Кючек. Не сладко, сладко, бално, секси. Ама врача връзки. Продължаваме малко мълся в екиста. 10, 20, 30. Само е за папе. Шипка на барабане специално по пеке. Тя е най-добрата кичкина. Ама тука нещо не се показва. Дай! Дай, папе! А!
Vaka širde stavim. Dobro vidjela i sam poziv, sam podak maha, daj! Ajde, hajdi, daj! Daj pa te, Martine, davaj, na pašu, Martine, davaj, davaj, davaj! Ha, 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 ha! Браво, хоккейске! Бұл түрлі наш келі. Осы зе сөген. Осы зе сама бұрчелі. Пересе. Капа зурна. Карнето на две. Аре, сузе. Ти си много добър, давай. Продължаваме с СУС 70 90 Сомай са СУСе да продължава ти чека карнето не го вързай. Ай специално за СУС и Ромаята. Thank you.
Продължаваме. Уибрал с Маковско чоло. 20. Хайка, ради ми за вредите. Само и се, бро. Карнето пак на две. Карнето пак на две. Аре, ще ставай на вързе. Ибрамаса, 40. Шипка на барабани. Аре специално и сузески да ибрамански. Аре Ибрам, удар. Аре специално. Дай. Аре сузей. Атака. Слушай, барабанец и пак на обратно. Айде, продължаваме. Чипка на барабане пак продължава със служа Исус. Айде, слушай. Айде, брат. Ай, ха, ха. И тяло и браво ще. Това се че продължава в Гърция. Айде, брат. Продължаваме Врамаса. 80. Да продължава ли се? Давай. Барабаниста. Шипка на барабани пак. Това е също много въздух има, брат. Thank you.
Rajane, we from Sto. Suze, Oshilua, Karachista. Are specially Suzeski. A cigar, which stays Moritochi. Уйбрам. Аре, карна чиста, пак продължаваме и Сузески. Давай, продължаваме за този човек, бе. Същото. Искам една две, брат. Този човек няма мор. Продължаваме, мамра, черва, апти са на лагери, аре, апти! Дай един кючек за Гочо специално, карна чиста. Аре, кючек! Thank you.
Продължава коктейл върху 20, 40, 60, 80, 100 лева долу коктейл, само е с коктейл. Същия кичек да продължава. Аре, че само с коктейл върху долу, да най-те тя шагар. Аре, че че бър! Ай, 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 продължаваме от всяка със сузе, свисе. Каша как го че? Уангелес, Упинкас. Аре, кой е първи? Уангелес. Специален подъл за демиржиите. И английски рани демиржика. Аре, давай, 20. И пинкаскирда. 40. Собангела. Шипка на барабани. Аре, специално и за да държи ти шипка на барабани. Дай, брат. Специално за компанията и Сенъски и Секаски. I'm gonna go get some more.
Oh,
Продължаваме. О, Пинкас! О, как е Пинкас? 10. 100 патрона! Певицата! Песента 100 патрона! Айде, специално дикни, айде! Продължаваме същата песен, давай! Продължаваме с Зеса, аре Сузе, ту съм. Аре Сузе, има авария, продължаваме с Зеса. 20. Хайде специално и с Зески. Хайде с Зески. Thank you.
Компанията, много сте добри! Да, добри! Храни калци!